бъдете живи и здрави, така се е с мен, да се учите, защото който учи, той ще получи. Знайте, че който е грамотен, ще успее в живота. Да слушате вашата госпожа и мисля, че ще успеете по-нататък в живота. За това, че вие сте се потрудили и сте изучили азбуката, ръководството ще ви подари, на училището ще ви подари по една книжка, която искам да прочетете и ще дойде един ден да ми разкажете какво сте запомнили от нея. Обещавате ли? Да! И грамоти за това, че децата са вече грамотни. Димитър. Йордан. Мария. Тодор. Георги. Христо. Злата. На момичетата от подготвителната група искам специално да благодаря, да им връча по една грамота за отлично представяне в нашата театрална постановка в Царството на буквите. Петя, заповядай, Петя. Виржиния. Джаки Бобен. Василена, заповядай, Василена. И Моника, заповядай, да сте живи и здрави, все така лъчезарни, усмихнати и другата година да